Здравейте, групата! Днеска новата праксмукачка от IMAC с 30-40 лева намалена, Hainer с батерия за зареждане. Сега ще разопаковаме. Така, започваме отгоре надолу. Кой имаме тук? Зарядното за праксмукачката. Така. Секунда само, да мога да я изваря. Така, книжка. И другите части. Сега ще спра за секунда, за да мога да изглобя и да видите цялата работа как става. Така, група. Значи, пръсмокачката е съставена от три части, които се сглобяват. Тук е за да може да са сви, беше в три части. Тук така се закопчава, има бутон. И долу по същия начин. Това е зарядното, най-вероятно. И това е опътването. И значи ще изпробваме и ще ви дам допълнително ново видео, като видим как работи. Това е от мен. Лека, живи и здрави, пазете се. Вирус е навсякъде. Чао, чао.